20, изключително яка сграда. Не знам какво е това. Училище ли е, нещо много красива. Със сигурност не е жилищна сграда. Това нещастник ме изпревари с тоя форто да е на предишното клипче, докато катерех баира. И тук на спускането няколко пъти го настигам. Набивам спирачки и сега се махна. Пригответе се да продължите наляво по главното шосе след 300 метра. Продължете наляво по главното шосе след 100 метра. И гробищата им красиви, иначе. Имам чуш, че не живеят хора, бе. Не мога видиш човек. Нем. Мъртвил. Сега една бомба паднала така. Карайте, от кога свети зелено? Не е истина, не е истина, не е истина. Това е такова застреляно племе, такова застреляно, че просто... Че имаш 50 тук. Гледай с колко караш. Пастиякото дворче. И оградата му е точно 40 см висок. Какви 40 см? То е... Мога си я пре... Е, пастиякия двор. Много обичам готини дворове. Е, тук се излиза на магистралата. Аз вчера като слизах надолу се качих по магистралата, защото бех и тежък и такова. Иначе от тук баира е надолу в общи линии. Можеше да мина. Това е тук. Вече е Национал 4, там от кръговото нататък. Той продължава към Нанси. Ние се отделиме към Мец нагоре там след 20-30 км.
Сега от тук 22 км сме на готин път. После почва... Ма... Ядвас, идеален е. 110 км имаме до Мец. Значи имаме тук 22 км по този път. И после имаме 60-70 км до... Там стъпваме на магистралата. Та, мисля, че 4 се водеше за Страсбург. Не съм сигурен. От Мец, дясно за Страсбург, където е магистралата, там 315-то вече е безплатно. И там се включваме. И така. Ей, тия мамове, бе. Това е същия като на Слави, средната кабина. Ама много тъпо са го направили. Значи шиби даха, изразали са спойлера. Могло е да направят спойлера такъв цял. Аз ако си купа от тая кабина, средната, ще затворя спойлера с епоксидна смола и с такова, ще отида тия къде правят спойлерите по принцип, ще ми отлеят. А мога и сам да си го направя. За да седи шивидаха отдолу на затворено. Защото така отвориш шивидаха, заспиш лятото, но ще ска почне да вали, станеш вир вода в кабината. И на Магнума същата история, аз преди с Магнума, защото аз зима лято винаги спа на отворен шивидах. При мен са е идеално, защото шивидаха ми е под спойлера. Колкото и да духа и да вали, няма ядове. Какъв вятър има силен насрещен? Само оттискам спирачките. Тук има вариант, аз тук можеше да влезе направо в Германия, с 100 км е по-пряко. Ама... Аз не знам всъщност, що минах от тук. Можеше да си карам през Германия, то сега е 3 след обед. Всъщност в Германия не мога да карам по този начин, да? Ама... Щех да такова. Ще мина през Германия. Опряко. Добре, ще караш ли с това Рено или няма да караш? Превърваш леки коли, трябва много осторожно. Защото не знаеш вътре, че енгелия къв е. Споменах нещо за ветровете от началото на тая година и някой в коментарите беше писал за Chemtrails. Радвам се, че има хора, където се интересуват от тия работи.
Защото... обещал съм си да не приказвам. Вандата.